Твой ден се завръща след рекламите. Трима души са леко ранени след пожари и взрив завод в село за край Свищов. Инцидентът е станал преди обед при разтоварване на химикали в склад на предприятието. Какво точно се е случило и какво е състоянието на пострадалите, Мартин Георгиев разказва в следващото видео. Всичко се случва в един от цеховете на завода за целулоза. Разтоварвал се е натриев хлорат, когато възниква пожар. Работниците забелязват, че има пламък. Започват да гасят, информират ведомствената противопожарна служба, тя съответно и градската противопожарна служба. И всички продължават да гасят. Може би 15 минути след това възниква и взрив вече вътре в помещението. Вследствие на взрива има счупени стъкла, които нараняват трима души, двама огнеборци и един работник. Съвсем незначителни повърхности са нараняванията от охлузване. И само един е закаран бърза помощ, за да почистят раните, които са по лицето от охлузвания. Доколкото имам информация, няма да бъде оставен за лечение. Заради взрива и пожара беше изпратена и мобилна станция на регионалната екоинспекция. Колегите ми уверяват, че владеят ситуацията. Ще бъде изпратена и подвижна станция, която да мери качеството на въздуха, така че за момента считам, че се справяме там. За сега нямало констатиране отклонения в показателите за чистота на въздуха. Мястото се обливаше с часове с вода, за да се охлади. Системата за стоварване на натриев хлорат е от 1971 година, когато заводът е пуснат в експлоатация. За новините на Нова, Мартин Георгиев. Продължаваме темата с коментари в студиото. При мен са Александър Загоров, конфедерален секретар на КТ Подкрепа, и Жасмина Сараиванова, главен експерт, социален диалог към Българската стопанска камера. Здравейте, благодаря, че приехте поканата. Здравейте. Темата е важна от гледна точка на това, че се насъбраха няколко такива инцидента. Важно е да разберем какви защити има пред работниците в такъв тип предприятия с рискови вещества? Какво може да се направи повече за тяхна защита? Господин Загоров, от вас първо, имате ли вие структури в такъв тип предприятия в страната? О, да. С задоволство мога да отбележа, че тези структури, освен че ги има, те работят много активно за постигане на безопасност и здраве при работа. Много отдавна безопасността и здравето при работа беше съвсем в друг модел. Сега основният принцип е превенцията, т.е. да направим нещата добри, така че да не се случват злополуки. И ако погледнем колко много предприятия има с такива опасности и видим, че слава на Господа, резултатите са, така бих казал, неудобно е върху по-гледна точка на тези, които са пострадали, но всъщност имаме твърде малко инциденти имаме в сравнение с възможното, което да се случи. Тоест, усилията, които се полагат, са неимоверни и в този недостиг на пазари, т.е. и на финанси, все още се осигурява една добра безопасност и здраве при работа за работниците. Не очаквам обаче това да продължи дълго. Защо? Скептик съм. Защото финансите на предприятията намаляват. Дори тези шокови удари, които бяха за цената на електроенергията, пораждат недостиг на финанси, т.е. и недофинансиране на системите по безопасност и здраве при работа. Някои предприятия даже не плащат достатъчно, както е по договор на охранителните фирми, а в някои предприятия се работи с намален състав, което е недопустимо понякога. И това поражда други опасности от организационен и финансов характер, които пък рефлектират върху тези опасности, които наричаме висока рискова дейност. Госпожо Сараиванова, надрасна ли българския бизнес това 90-тарско-балканско неглижиране на безопасността на работниците в работния процес и съгласна ли сте, че някои икономически проблеми могат да доведат до така повторно неглижиране на този тип дейности? Разбира се, че икономическите проблеми продължават да бъдат предизвикателство пред много работодатели, но на първо място трябва да започнем с сериозното приемане на темата за безопасност при работа. Това не трябва да се приема като един формален инструктаж, като някакви неща, които си говорим, но са между другото. Последните седмици ни показаха, че нещата трябва да бъдат действително осмислени.
като действително трябва да се започне от базовото равнище. При самото изграждане на съоръженията, самите проекти трябва да бъдат съобразени както с нормативната база, така и с скриване на проблемите, които могат да съществуват и с съобразяване на рисковите ситуации, които могат да се породят в производствата. Господин Загоров, има ли обучени хора, които да казват на работниците в такъв тип предприятия, говорим за предприятия с рисков профил, как точно трябва да се държат при инцидент? Има ли предварителни инструктажи, има ли протоколи за работа, има ли въобще система, която да показва на работниците как трябва да действат при проблем? Задължението да има две системи за безопасност и здраве при работа. Едната е националната. Тя обхваща закони, правилници, наредби, инструкции и така нататък. А другата е в предприятието, система за управление на риска. Също се създават вътрешни разпоредби. И всичко това трябва да се изпълнява. Има отговорни длъжностни лица, разписани са длъжностни характеристики. Има и помощници, които са много важни и задължителни. Това са службите по трудова медицина. Но вече го няма училището за кадри. А когато българската армия се разформирова, доста хора с много сериозни познания във всякакви области имаше в армията. Вчера чухме в нашия ефир, беше показано, че 2000-та година е последният така випус хора обучени за работа с боеприпаси. Да, но все още имаше хора, които искаха да работят, можеха да работят и са излезли от редиците на армията. В момента няма такова училище за кадри. Ковачницата за кадри, както се казваше, някога е запусната и ние, за да изградим следващото поколение хора, които могат да се занимават с безопасността и здравето при работа на всички предприятия успешно, на нашите ни трябват години, а ние нямаме това време. Нашите апели, които бяха, че няма достатъчно хора, че няма кой да ги обучава, че откриват специалности, които всъщност учат ги, но те получават документа, не достатъчно образование и обучение, така че веднага да влезят успешно в редиците на тези, които защитават здравето и живота на работещите. Ние апелирахме много, но това не се получава. С времето става още нещо, което е много страшно. Формализирането на всички инструктажи, обучения. Минаваш, подписваш да се види, че нещата са свършени, но те не са свършени. И още повече учителите вече ги няма. На времето имаше хора, които когато влезат в аудиторията, грабваха цялата аудитория. Сега тези хора са раздвоени между бизнеса и учениците. Понякога гледат към учащите като банка за кадри за техния бизнес. Това са недопустими неща. Госпожо Райванова, има ли бизнесът, подготвени хора, които да обучават служителите как трябва да действат при проблемни ситуации, а и преди това? Тоест, има ли ситуация, в която се наемат отделно такъв тип хора? Това е отделна професия или отделен ред в набора с служители в едно предприятие? Или Българската стопанска камера има десетки, вероятно стотици предприятия. Предполагам, че имате такъв тип компании. Самите ние от Българската стопанска камара винаги, когато имаме възможност, провеждаме обучения на нашите членове по отношение на безопасността и здравето при работа. Но тук има един много важен въпрос. Нормите трябва да бъдат ясни и разбираеми. Когато един работодател и лицето, което отговаря за безопасността и здравето при работа в предприятието, иска да разбере какво точно трябва да изпълнява, законодателството трябва да му дава възможност той да се ориентира много бързо. В България има доста богата подзаконова нормативна база, която урежда всякакви въпроси, които са свързани с темата. Но първо, те не са обединени. Понякога може да има противоречие между различните актове. Трябва и понякога един инструктор и един адвокат да прочете всички наред. Точно така. И това отнема страшно много време и не винаги води до разбиране какво точно трябва да се направи. Това важи, разбира се, както за работодателите, така и за работниците. Тоест, едно от нещата, които трябва да възприемем, това е подхода на ясна и точна обосновка на това какво трябва да направим и как да го направим. Господин Загоров,
Свикнали сме да хвърляме вината в държавата, върху работодателите. При всички положения са отговорните фактори на първо място. До каква степен обаче работниците приемат на сериозно този тип инструктажи? Защото съм сигурен, нашите зрители също са присъствали на такъв тип събития, при които това минава така през пръсти, не му се обръща особено внимание. Казва се, хайде, да мине, да замине. Подписваме се тук под един инструктаж, всичко приключва. Различни поколения има на пазара на труда. Тяхното възприемане на това, що е труд и как да се пазим, когато го вършим работа, е различно. Ще ви кажа, че много хора предпочитат да четат по интернет и така нататък, вместо да участват пълноценно в обученията. Сега за по-лесно и по-ефтино, защото ефтиното също е много водещо, има разрешение да се правят обучения и инструктажи онлайн или неприсъствено по-точно. Така че облекчаваме на пръв поглед процеса, правим го по-достъпен, по-възможен, но от друга страна ние занимаряваме това, което се случва и понякога резултатите могат да бъдат фатални. Личността на обучителя също е много важна. Аз още веднъж ще го кажа. Учителите се изгубиха. Тези, които могат да преподават, не става дума за професори, доценти и така нататък, а става дума за тези, които водят елементарно, влиза и обучава комитета по условеното от мене. Вече 20-та година имаме едни и същи теми, 10 теми задължителни за обучение на комитета по условеното от мене. Тия хора още като чуят за обучение и бягат, защото са обучавани. Плюс това системата е малко разточителна, защото изисква 30 часа първоначално обучение. Кой ще отдели 30 часа за един работник или един менеджер да не е в производство? Съгласна ли сте, че има предприятия, има производствени дейности, при които онлайн обучението за сигурност, за безопасност не би трябвало да се провежда онлайн? Разбира се. Разбирам, че за IT компания вероятно е напълно нормално да мине един такъв тип онлайн обучение, но за място, на което се утилизират боеприписи, ми звучи малко странно. Разбира се, и трябва да бъде много ясно обяснено на хората, също така те да имат възможност да задават въпроси. Трябва да им бъде обяснено какво трябва да бъде отстоянието на съоръженията едно от друго. Трябва да им бъде обяснено, че не всеки може да влиза в тези зони, промишлени зони, за да не стават подобни инциденти. Всичко това трябва да бъде много ясно обговорено между работниците и тези, които ги инструктират. Иначе, разбира се, както вие споменахте за IT компании или за други, дори може да се вземе опита, който много авиокомпании вече въведоха, инструктажа на пътниците да бъде с малки клипчета, които са доста добре нагледно обясняващи различните ситуации, които могат да възникнат. Но да, има предприятия, има производства, където инструктажа не може да бъде все още дигитален. Добре, много ви благодаря, Александър Загоров, конфедерален секретар на КТ Подкрепа, и Жасмина Сараиванова, главен експерт социален диалог Българска стопанска камара. Говорихме си за мерките за безопасност на служителите, предприятията с рискови вещества. Чухте мнението на експертите. Правят се обучения, има мерки за сигурност. Въпреки това, може би трябва да се подобри както и нормативната рамка, така и да се обръща малко повече внимание и от страна на работодателите, и от страна на самите служители. Сега реклами.